centipede. Здравейте, приятели, аз съм Боксер и това е епизод 5, мисля, че от Файленкрафт. С мен е Скрапи. Къде го? Къде го това? Нещо го. Кое бе? Този епизод май ще излезне първи, смисъл, ще се качи първи. Защото има един пранк на Stay Alive. Затова ще видя. Ама сме го направили и на... Значи голямия пранк, ама как ще... Да, няма значение. И също така вече сървъра има 14 човека, но набираме още поне до 30. В момента има 4 човека онлайн, като считате една от двамата и още двама. Ема то е късно, 12:30, какво искаш? 11 часа. 11? Айде, часовника си ми е грешен. 11 часа и 5 и 6 вече. Така официално казвам на хората, които не са приятели, да не се сърдат, гледат клиповете, да не хейтват и... Така, имате шанс, не знам, просто то не зависи само от мене, да не се сърдите само па на мене. Така. Да. Понеже се преместих, защото там ни бъгваха порталите с... Не ни бъгваха, ми бяхме... Да, и той се отдалечи... Опа, нещо. И той се отдалечи, аз се отдалечих. И така. Обаче... си направих един рум... Chest room или там storage. Да не си копнал моя на сингъл, къде съм си го строил в сумата. Същия. Нека простотия ми хрумваше и направих е това. Окей, аз ще го видя после клипа. Утре ще го видиш, защото няма се занимавам. Да го качвам. Да, ще го кача утре. Тук малко подарих честовете, ама чете, че не мога си... След един час е утре, така че... Тива си. Да. Ще ви кажа да залепа горе на тавана торч, ама ще го правя с голостон.
Така, енчантнахме днеска някои неща, няма строя нищо, просто информативно. Да. То клип е информативно. Също така, моля кажа нещо. Казвай. Само поканих някакъв отбор, ако Пичо гледа клипа, моля да ми обясни по-подробно за отбора, защото не знам какво представлява. Също така ние ще си правим отбор. Мисъл, нали, няколко човека, няма правим целия сервер, нали, такива глупости цигани ще ни направим. Просто е така си направим един отбор в VBOX и може да се присъедините към него, да му напишете в клипа запис. И ако ви преценим, нали, запис, години и скайп. Така, той ще се занимава с тази простотия. Направо ще го направя в групата, влизайте, тя му е в описанието, той ще му стане в описанието. Да. Сега. Не си нахален, тук ще правя някакви неща, ще правя тук. Маши ме. Опа. Също така боксер ще направи влог, ако има 10 харесвания, 10 лайка. Не. Ние с Тъндърники мислехме да правим, ама няма се навие. Ще видим да чакай, ако има интерес. Мани хората, че повече няма ви гледат. Не, те ще по-голям интерес ще има. Шугам се. Ще видим как ще се развият нещата. Тук намерих 2 сълзи от газ. Чек, че ми спомена нещо, ама не знам, човек, напоследък не знам клипове, не ми снимат. Само да кажа, какво има интерес, ако са гледали погрешен завой 4, ще са ви видели. Да няма да изчезне, да не са те гледали тебе да изчезнеш за 60 секунди. Не, мани, сега няма да си караме. Да, айде още, рано е. Рано. Така, намерих спалнера, го направих, обаче го направих толкова селски, че я го покавам още. Ако се не го направя. Като си го малко типа. Няма го правя, сега не ми се занимава. Тук горе слагам сигурно ще някакви пръстотийки. И с това където се гордея е кирките ми двете Fortune тройки. И след като видите пранка на Stay Alive, напишете дали искате да го прахнем субсидия. Мене ми е хрумнало, ако много се закача, какво ще направя, нищо. Не казвам, защото мога грехли. Точно това ти казвам. Ще ви какво ще направя. Само да ме подразни още малко и да се прави на герой, да види. Тук надолу ми е спалнера. Май, че вече си намери първия минус, май. Добре ми. Аз няма тъй, които искат да гледат. Тук Ender Chest. Мале, вчера бях саднал даже. Бая време, близо 20 на часа. Не играех. Защото саднах яко. Всичко сложих в Ender Chest и си чупа Ender Chest. Аз обаче не ми падна Ender Perla. Аз мисля, че ми падна директно честа. После бая зор намерих, докато някой дойде да ми донесе и айде. И накрая Ice Gaming, какъв беше там? Не Ice Gaming, ами... Iceberg. Той е Ice Gaming в VBOX, така че е много знак. Да, Ice Gaming последвам профила. Намерих си много яко място, мен много ме кефи. Гора има тук, натам има и там гора още. Така. Много стрелиям, с което ще помогна на скрапи. Да, кюрнем някой човек, той се знае кой вече го споменахме. Не само Stay Alive. Не, базикам Stay Alive, ако не ме заплаща, че няма пранк, нямаше да има този клип с него. Пранк? То не беше голям пранк, само там не е дърак малко, 15 стака. Да, и 10 на стака кобалстон, ама така ги нафлякахме и накрая ме килна, защото се правих на големи отворко. И аз го килнах 23 да. Нищо, малко садна той, ама нищо. Да. Поне сега ми е случай саднал. Саднал да. Мани, той се прави на герой. Сега ще го направя с ударен на герой, само да ми каде коя дума на криво и... Това ще от епизода. Това ще от епизода. И ще се видим в епизод. Да, изчакай, нека си още само да кажа още нещо преди да кажа аз чао. Боксер търси интернет гадже. Педараса! Сега трябва да си отрезвам клипа за дете. Я го отрезвам, айде с кефите. Да. Скрапи търси пенсионерки, баби. Дири, слушай сега. Чакай. Съсипваш клипа, искам първо да се доизкажа. Да са един 50 високи, мога без коса, с коса, както се целите. Ограничена за възраст няма. Колкото дете. Така, да се доуточна. Скрапи търси баби над 60. С предпочитане да са без бастун, да мога да ги ясти. Друго. Косата ни е тъмна, черна. Тъмна или черна? Бабичка с черна коса е, ба. Или деко руса. Бах. Добре, аре спираме да се лигаем. Не знам ако ви е забавно, ни гледайте още, ще се лигаем всеки епизод. Ако не ви е забавно, не е нужно да хейтвате, просто се махате и не гледате клип. И това беше от нас, от него и от мене. Така, тук ще пускам скрапи с една бабичка в една количка тук. Кога ще правим енда, бе?
Снимаш още? Да. Значи, дами и господа, водещите новини. Стрепсиус. Не, шегувам се. Енда ще го направим, когато вече дойде 20-тия човек. В сървъра още 6 места има за сега. Така. Събирайте още 6 човека и давайте, че не ми се занимава да... Чакам, аз го намерих даже май имам епизод, май. И много се кефи, защото... Имаме. Ей, аз трябва да правя блейза после, ама я го правя такъв, ще го правя по един начин много яко. Не мога цялата крава. Личен. Гледай как. И Така да... ние сме, тук сме събрали 6 човека и ние сме бандата на дядо Коледа. Да. Както има мафията на Ник или там на другите там от евиокрафтърите, така и ние сме мафията на... т.е. бандата на дядо Коледа. Айде, да се напи крава. И ако ни закача някой, ще яде пранк, както яде Stay Alive. Абе, за сега няма да е само Stay Alive, аз съм нарочил още 2-3, ама... Окей, че ми ги кажеш после да не гледат клипа, че ще се пазят. Не, да се пазя точно за това. Аз ще им кажа малко преди това. Мяра това ще от епизода и ще си видим в други епизод. Чао. Дълго виждане. Довиждане.